Приятели, намираме се на трасето за Mini DH Добрич 2018 година. Ще покажем трасето с Митко Пайнера. Айде, Митко. Let's go. Тук се навъртаме малко на правата. И ето е частта с гората. Навъртаме се и тук е първият скок. Както го наричат малките яйца, паркета. Тук идва трапеца. И ето е новата линия за трасето. Тук се навъртаме на правата. И ето го новия скок. И излитаме. Тук малко намаляме за лоурайда. Тук ще има изграден вираж. И ето излизаме на скейт парка. Тук ще бъдат поставени финалните скокове. И идва Митко. Точно тук ще е голямата лудница.